Нека да ги аплодираме танцовите двойки. Започваме с церемония по награждаване WDSF Youth Open Standard. Наградите на танцовите двойки ще бъдат връчени от представител на генералния спонсор фирма MLPS AD. Заповядайте. 6-то място. Самуил Василев, Анита Генова, България. Може ли музиката да иде малко по-тихичко? Пето място. Адриан Безеджано и Бианка Титияно, Румъния. Четвърто място за Александро Стан и Диана Попър, Румъния. Трето място. Юрий Биеч и Рената Пайзекманова, Кроатия, Хърватска. Второ място за представителите на България. Илия Добрев, Венцеслава Бормалийска. Победители Винченцо Тианези и Франческа Пия Палмери, Италия.